You got destroyed! Woo! Take the L! Very nice to meet you, Sparkles. I could do this if I wanted to. Как виждате, как се върнах в Brawl Stars, не съм се мотал много. Изпълнявам си яко квест, даже малко ще отворим целия Brawl Pass до края, но преди това искам да ми кажете какво става тук горе. Какъв е този сега Brawl Cup и Pro Pass, който струва 53 лева. Това е нещо ново, нямаше го по мое време, някои от старите ми времена. Ще отваряме и тук разни работи, така че днес ни отваря един unboxing и продължаваме да цъкаме с Казе, която съм надигнал на 358 купи. Нещо не мога да усетя, хора. Сега отварям си един Clash вид фокус. Да пина да се фокусира малко за предстоящите ми игри и за късмет. Е така. Искам долу в коментарите да ми пишете от кой град сте и пробвахте ли вече някой от напитките ми Clash вид. Ще ми е интересно да чуя мнението ви, коя ви е любимата, така че бъдете активни долу в коментарите, ние повече няма да се мотаме. Директно започваме да отваряме, да видим какво става. 1000. Така, до тук нови спрейчета, работи и започваме с дроповете. Epic. За начало става тест. Може би ще отворим RT, ако имаме късмет, защото знаете, че аз съм с този Brawl Pass, който е малко, дава още някакви работи от време на време. Rare, че малко съм взявам. Продължаваме 1000. Добре, тук имаме още 1000. Абе, чакай се, choose your reward. Сега това е нещо ново, преди го нямаше това. Добре. Тук където то. Се вкърнат на лоб. Добре, айде, давай го. Ще го отворим арти, бе, хора. Аз ще взема го тествам в този епизод. Ето го и него. Сега може да ми кажете в коментарите кер ли в този арти или Каза е по-добра. Имате ли Каза всъщност? Пишете ми също това. Сега отворихме, трябва нов митик да си изберем, който да отваряме. Чарли, много ми прилича на Мейси, много ми прилича на Мелоди. Те малко станаха еднакви. Ай то Финкс, защото някакъв Египет такъв ми бие. Така че го хакаме него. Митик, тук нещо. Как спрееше Митик? В коя селена спрее Митик? Ние взем да отворим и Финкс, ако даде още едно такова по 1000. Супер. Слабо. 10 жемчета. Сега тук ще още нещо. Още 10 жемчета. Още 10 жемчета. Станаха 30 жемчета. Чекайте да не сме чувствали някакво тези толкова. Постоянно ми се карат в коментари за това работи. И ми изпускам и хора, не съм свикнал да не играя толкова често. Сега по 1000 е добре, защото познавам безплатно, което малко дава. Те бликва сигурно на стотици хиляди. Никакви скрипки не са пак е. Финкс, добре. Това е Финкс. Какво се реерче? Супер реер, слабо. Така, още 1000. Още 1000.
блинкове. Дайте ми това. Айде, тук вече е нещо. Ето. Oh my friend! Рея, как се надъхам винаги става. Нюклеер. Реяче. Не знам... по-бързо ги запърта. Яко джемчета. Какво мислите за казва? Я дайте да си поговорим. От сега си играх 358 купи не е много. Какво ще даде някакъв скин на гъс? Айде. Така. Нещо не мога да усетя хора. В някои случаи е супер силна, в някои случаи ме убиват, ама като стойте гледай. Печено не са. Бам, бам, айде. Не мога да усетя. Бързо превключвам хем, свикнах така да правя разни трансмишн, как се казва, да сменям от Ninja мода на нормалния мод. Опитвам се да правя такива едни отдалече, после бам, сменям, приближавам се, нали, той има един даш. Так, дум-дум, ама много ситуационна е така, не знам какво мислите вие. Player Icon. Оп, ето тук изпуснахме едно Epic. Аре бе, няма ли да даде нещо да не изненада тука? Така. Тук отворих нещо по-напред, карай. Айде нещо такова да дадеш вече да се изкефим, нищо не трябва да чакаме. Тук какво сега? New skin last, ето пак не. Сега това е яко. Знаете, предния път, не знам който следи, като ми се падна ония Dark Demon на някакъв Едгар. Аз правя врачата къска, но той се оказа един от най-репите. Слагам го, отключвам го, вие ще кажете в коментарите рядом да видите. Така. И това няма много в тази игра поне. Тук пак на Едгар. Явно този сезон повече занимава с Едгар. Слагам па това сега. Те много ясно еднакви. Ай, най-накрая някакво Legendary. Дайте малко да видим какво се падна. Фестин. Почти. Не ни стигне. Стар дропче едно. Видите едно. Пробът е отворен. Тук е някаква. Колко е? Това ми писна. Nuclear Title. Минай вече всичко отворихме, нали? Правя една проверка, да не ми се карате пак в коментарите. Всичко е наред. Сега няма да го отварям, това да давам джемчета. Ето тук горе, понеже има някакъв сега пропас, купувате ли си го вие това нещо или не, ще отворя аз малко ранка. Много в метата много честър, само честър ми играха и не ми писнай. Legendary, айде. Охо! Ето, говорихме си за Честър, виж как предизвикаме. Хайпер на Честър. Между другото, явно е много нашумял напоследък този Честър, защото наистина в метата постоянно с него ни играят. Къде сме 8? Така. Оп. Какво ще скинче някакво? Мейзи. И за Мейзи си говорихме. Така, какво не съм отворил? Тук е някакъв епик. Днеска направихме много сериозен анбоксинг на всичко. Нали така? Това вече е отворено от всякъде. Тук съм отворил от всякъде. Какво имам безплатно? Пак 52 лева е готова, къде ви казах. Те е 3 битата. Добре, тук разцъкваме. И тук. Сега ще направя две игри, не знам каква е картата на Solo Showdown. Мисля, че беше някаква не много благоприятна за Казе, но да ви кажа какво научих за Казе, нали? Дали аз правя нещо грешно, ще ми дадете съвети. Хей, ние сме Хармоника и правим истинска храна. Затова държим да знаеш какво има в нея. Само прости съставки. Така, ти ги търпоша с нормално. Бързо се придвижвам до тях. Мисля е това правя. Тук на автоматик, за да може, ако по-лесно ги нацелва. Ето някакъв. Това да не е този египтянин, на който трябва да. Така. Сега виж какво правя. Придвижвам се. Се скрие някъде, където ето, примерно няма да очаква. И сега го дебна да се дашна към него и да го приключа с няколко удара, обаче то сега вижте къде отиде. По-хубаво тук. Оп! Ето го сега. Това ми е тактиката. Гледам да не съм толкова много, защото сега Шелито, примерно, ако беше заредено, да приключи много бързо с един.
шотгън. Това сега ще го приключим бързо. И някакъв шоу. Аз казах, че това е стратегията. Горе-долу е успешна, обаче това не ги изполучава. Сега, примерно, тук бих направил пак едно прескачане, защото е само няма да стигнем там. И да го издадем да се прави някъде да стана примерно първи. И е така, с един даш. Ето го. О! То ще е лесно, пък аз съм много назобен. Това ще направя още една игра, след което ще тествам, изпълням пак квестчета. Не мога да го сета, трябва да е много силно дел на тъмък. Къде аз съм се? Ето нагоре. Така, един идва да се закача някакъв крол. Аз мога да го избегна, обаче сега с рейнджа ще е малко кофти. Пускам и аз да имам рейндж, да мога да го респектирам малко. Искам да хилна обаче, тук ще се крия. Така той ще купите. И сега вижте какво планувам да направя. Не можа да го догоня. Тръгна да бяга, иначе тя да го почупа. Но сега не мога ли да го... Ето, за това ви говоря. В опитите да докопаш някого и те струшават. Дайте някакви идеи как се играе правилно. Правим 3 за щастие. Някакви идеи, нещо, някой tips and tricks долу в коментарите да кажете това направи. Защото нещо не усещам тая толкова много. Може би не е в моя стил на игра, знаете го, моя фърлям се там в бой, ко стане общо взето. Повече танк тип правя аз. Така, тук събирам работите. Оп. Вижте сега как ще му... Не. Сега как ще му убие това. Сега мечката ще дойде при мен, нали? Много ясно. Да ме издаде. Сега тук е една нита. Аз се подгоних с надеждата, че мога да приключа. Ама сега айде ще правим изненади в центъра. Айде малко ще... Не в моя стил, ще се каширам и ще дедна. Като например е тук. Някой друг дойде. Това е къщата ме... Яо. Така, това е правилно да издебнеш.
sports. It's in the game.